Здравейте на всички! Добре дошли отново в каналът на Кико. В днешното видео ще се опитам да ви помогна да си възстановите достъпа до акаунта във Facebook, ако е бил неправомерно отнет или, както най-често се изразяваме, хакнат. Затова гледайте видеото до края, за да не пропуснете някоя важна стъпка. И така, преди да започнем, всички онези, които все още не са се абонирали за каналът ми, сега е момента, може да го направите и натиснете камбанката, така ще бъдете уведомявани винаги, когато пусна ново видео в канала си. Като за начало, нека да отворим Google Chrome, нашия браузър, и да напишем в търсачката достъп и изтегляне на вашата информация в Facebook. След което натиснете търсене или със стрелката напред. Сега ще се отворят няколко сайта, свързани по вашия въпрос. Вие отворете първия, на който пише контакт. Много е важно да отворите този сайт. Сега маркираме отстраняване на неизправности с достъп до акаунт. Тук долу маркираме акаунтът ми е хакнат. След което ще ви се отвори друга опция. Ако мислите, че акаунтът ви е хакнат, може да го защитите, като отидете в помощния център. Натиснете върху него. Сега тук слезте малко надолу и в раздела хакнати акаунти натиснете върху първата опция, възстановете акаунта си, ако мислите, че акаунтът ви във Facebook е хакнат. Натиснете на стрелката в дясно. Сега слизаме пак надолу и натиснете върху посетете тази страница, ако мислите, че акаунтът ви е хакнат или превзет. Сега тук на тази страница докладване за компрометиран акаунт трябва да натиснете върху бутонът акаунтът ми е компрометиран. И тук, както винаги, ще ви се отвори стандартния прозорец, мобилен номер или имейл или парола, но в крайна сметка вие не разполагате с тях, затова натиснете забравена парола. Тук ще трябва да въведете мобилен номер, но след като не разполагате с него, натиснете отдолу, вместо това потърсете по имейл или име. Сега напишете пълното име на акаунта си, след което натиснете търсене. И сега тук на тази страница ще се покажат всички акаунти с подобни на това име. Ако намирате вашия, натиснете върху него. А ако не го намирате, тогава слезте надолу и натиснете не присъствам в този списък. В моят случай първият акаунт е моят, затова ще натисна върху него. Сега тук Facebook ви предлага вариант да ви изпрати код за влизане чрез SMS, но ако телефонът, който е изписан, не е ваш, натиснете, опитайте по друг начин. И тук, както виждате, ви се отварят още няколко варианта: изпращане на имейл, телефонен номер или да въведете парола. Но естествено, ако те не отговарят на вашите, то тогава натиснете, вече нямате достъп до тези. И сега пред вас ще се отвори тази страница, нямам достъп до данните си за влизане, като Facebook ви обяснява как ще стане това. Задайте нов имейл за влизане, потвърдете, че сте ви и следете за нашето съобщение. Затова натиснете начало и тук, както виждате, на тази страница Facebook ви дава шанс да зададете нов имейл за влизане. Затова първото, което трябва да направите, напишете нов имейл, различен от този, който сте използвали преди, като Facebook ще ви изпрати следващите стъпки и комуникира с вас как трябва да постъпите от тук нататък.
контролирайте имейла, който написахте, и ако всичко е точно, натиснете получаване на код. След което контролирайте имейла си и потърсете кодът, който ще ви изпрати Facebook. Надявам се много да съм ви помогнал с това видео. Ударете по един лайк, последвайте каналът ми и пишете в коментарите как са се получили нещата при вас. Чао!